Здравейте! Сега ще ви покажем нашата идея чрез тази презентация. С помощта на AI генерирахме картините, за да е горе-долу по-разбираемо. Ако имате въпроси и искате, изчакайте до края на презентацията, защото по време на слайдовете може да получите отговори. Ние дълго търсихме решение и отговор на един въпрос. Как да създадем спокоен и щастлив живот за всички? Както всички знаем, в много общества съществуват следните проблеми, като бедност, самота, зависимости, депресии, наркомании, болести, нарушение на човешките права, екологична криза, липса на надежда, липса на устойчиво образование и липса на народни знания. По-дълбокия корен на всичко това е загубата на връзката с себе си, с другите, с природата и загуба на връзката с смисъла на живота. За разрешаване на тези проблеми, ние мислим да създадем НПО със следните цели. Връщане на коренни знания, носещи мъдрост за устойчив живот в хармония. Екологични обучения и добродетели в природата. Усвояване на занаяти като гранчарство, дървообработване, ковачество, усвояване на народната кухня, текстил, ръкоделия, правене на зимнина и консервиране. Учим се как да използваме природни ресурси разумно, т.е. не използваме повече от необходимото ни. Същевременно озеленяваме, чистим и залесяваме околната среда. Провеждаме културни народни празници в хармония с природата. Не пием, не рушим, не замърсяваме и не убиваме. Също оказваме подкрепа на общности, които пазят традиционни умения и културни практики. Събираме знания от коренни, номадски и местни общности, които съхраняват начин на живот в хармония с природата. Знания за земеделие, за шиене на дрехи, за билкарство, за народни празници и духовни знания, за екостроителство и традиционно лечение. По този начин изграждаме връзка с единомишленици, доброволци, с коренни жители и с учители. В знак на благодарност, едни от целите е да помагаме, доколкото ни е възможно, на коренните жители. Например, помощ за спиране на замърсяване, защита на околната среда, здравето им, помощ за почистване на техните региони, юридическа поддръжка. Искаме да се научим от тях как да живеем без да вредим на природата. И да създадем образователни пространства, където хората могат да учат чрез практика. Например, как си представяме такова образователно пространство, където хората могат да практикуват устойчив начин на живот в хармония с природата. Работят заедно, вместо в конкуренция, развиват умения за самостоятелен и устойчив живот. И за хората, които са минали обучение и практика, с тяхно желание можем да изградим по-големи и по-устойчиви общности. Например, такова устойчиво, саморазвиващо се екоселище. Впоследствие създаване на взаимосвързана глобална общност между екоселищата, които общности помагат и се грижат едни за други, като в едно голямо семейство.